И здравейте, дами и господа, днеска ще играем Mobile Legends. Аз питам, какво е трябва на една жена да направи колбаси? А ти викаш крайници, че трябва. Аз ти казвам колбасите, какво ги правят. Значи, чакай сега, аз сега почнем да си го мисля. Ако вие жените в колбасите слагате крайници, ние затова не е толкова млади. Ти не сеш ли там, как ти си същата? Ти не ядеш, ама нещо яде? Ага. Храните ли са всеки крайници? Знаеш си. Зеска му работа. Я да видим крайници. Има го. Слава Богу, че го няма. Станчо, Станчо. Виждаш се с какво ни хранат. Да. Попитахме 100 жени. Назовете нещо, от което може да направите колбас. Най-важното нещо за мен е справките. Без справка... Тук не съм съгласен. Аз съм за само дали жените мислят така, защото пътите ми жени. И те готвят, надяваме се, че знаят. Баче, готвят, значи електронната всеки неща. Значи аз гъби не ям никога вкъщи. Никога. Идоха книгани също. Дай една смичка за гъби. Майка ми и баща ми събрали в деня преди сватбата си гъби в гора. И не са се ожени. Не. Просто са си ги наготвили. На фронта идва Алекс Иванов! Алекс Беге! Алекс Беге! Yes, motherfucker! Yes, motherfucker! What? Кога станах 4 кила? Идоха книгани също с нас. Не бе! Настя, вие в Съюза салами жените правите ли? Аз не. Ти не. Аз не. Ти никога. И я да видим обаче какво би сложила. Попитахме 100 жени. Назовете нещо, от което може да направите колбас. Не! Кой му би, бе? Това правят салами от сок. What? Да не ще си оближим пръстите от такъв What the fuck? колбас. Бихме. Да не каже Бокук, че ще се обиди. Нищо не съм казал. Казвам да не кажа, да се обидиш от това, дето битали в колбаса. Дали има това соя? Алекс. Алекс! Идоха книгани също е с нас. Слава Богу. Колбаса е това с... Къде ще ли бият и двамата? Къде ще ли бият и двамата? Де, ама не казва само. Ох, леле. Попитахме 100 жени. Назовете нещо, от което може да направите колбас. Черво. Да, трябва да се напълни. Колбас. Колбас, черво. Добре. Колбас, черво. Да видиш. Черво. Да не остава само един неразкрит отговор. Чак пък ужас, поема само два тиски. Спокойно, няма страшно. Няма страшно. Попитахме 100 жени. Назовете нещо, което може да направите колбас. Я ще кажа някакви кости, кокали, казвам И чувала. ти като... Името искаш да ни пробиш. Кости, кокали. Митурите и нещо малко. Сядна кисела нещо. Тя кали тури. На паприките. Сложи крайници, да? Ти сложи кока за... Сложи кокали и такива неща. Стана страхотен колбас. Това е едно ядене, се падне на чудо. Нали? Значи ви, радвам се, че това не слагат в колбасите. Да видим сега. Вие пълни да вникнеш. Жените какво слагат в колбаса? Попитахме 100 жени. Назовете нещо, от което може да направите колбас. Пламене. Вторични продукти, карантини, нещо такова. Роси, Задължително сол. Цети, Карантия. Карантия. Чети Карантия. и... Това не бъде жена, вие дали слагате карантия. И сол там слагаме. Слави, не знам не знам даже къв съвет да ти дам. Да, поли ями, аз не знам. А па Слави, поли яде. Не личи. Абе, добре, ама знаеш си какво има. Попитахме 100 жени. Где се жени Назовете бия? нещо, от което може да направите
то ще ни бие. Да, че в главата вариме и правиме колбаса. Става колбаса. Да. Който не веря, проверя на место. Дали тези карантини ще излезат на таблото? Ще видим след рекламите. Първа телевизия! И духът ни гони. Тази вечер от 21 часа Онова. Цял ден в движение, краката на болят, но с новите шоуги актив стъпва меко. Все едно ходя по облак. Имам сили до вечерта. Последната иновация от експертите на шоу. Новите селфи галактик. Уникално. И духът ни гони. Също е с нас. Мога да ходя цял ден. И духът ни гони. Много е за час. След работа. Те са много прости и не са. Дори по твърда повърхност. Новите селфи галактик за работа от шоу. The fuck? Любовта ми на Хора, ще ходя да ям и ще се върна. И ето пак. После ще ходя да ям. Не ги преведеш до 10 дена на тази банкова сметка, къде ти е дадена. Така. След като ще стане нещо. Ще ги работи ли на магистрала? Ставайте, Така, хора, става много напечено. И сега дали ще ни пие номер 0, my friend. О, не! Не, the fuck! на 13-я ден. Миньони, избивам ви! Давайте! И жената загуби една година заради краската, ама я неко такова се нервирам. What the fuck? Но вече не ми вика, че не, ама и приятел. Ивана загуби една година, после записа в София и десина изпит, Така? 6 години. 6 години. 6 години. Пола ми го се дипломира. Магистратура. 67. Да ви бега, бе, юти. Не водеш всеки ден. Един месец. Води и 3 месеца е цяла година. Цял срок. Цял срок. Един месец всеки ден. Не. Това си има работа, взима си болнична. И духът ни гони. Убихме. И това мисля този клип. Надявам се да ви хареса и палец нагоре. И това беше